Защо сте се събрали днес? Събрахме се, тъй като заместник кмета по култура на София в 2 часа, тъй като беше поискал право на отговор и ние присъстваме, за да може да чуеме правото на отговор, което той има да получи. А се намираме на Мария Луиза и Козлодуй, там където 2009 година при строителството на метрото, господин Чобанов е бил заместник министър по културата, заедно с господин Вежди Рушилов са унищожили Сердикийския стадион. Добре, вие протестирате ли сега? Това не е протест, това е присъствие. Това е волята на народа. И това, трябва да ви кажа, абсолютно спонтанно, хората, които искат да престане да се унищожава, да се заличава паметта на София. Още повече, че Сердика преди 18 века е била място, от което се управлявала Европа. А видите ли, ние за последните години с документи, с подписи от сегашния заместник кмет по култура и с, забележете, амбицията София да бъде европейска столица, макар и за 1 година на културата, 2019 година, претендираме при условие, че се разрушава и то по най-вандалския начин, с изгребване и изнасяне на паметта, т.е. на историята. Това заличаване... Добре, може ли да ми кажете конкретно какво е разрушено чрез този ремонт? Този ремонт, който сега тече и с който са заградили пространството до Първо е важно, че е незаконен. Е обект, който по всички български закони е незаконен. Той не само, че е започнал, е стартирал с едно строително разрешение абсолютно незаконно, но всички предписания, преди да се извършва каквото и да е строителство, трябва да се извършват археологически проучвания. Това е защитена зона и затова сме тук. Точно под нас, на 6 метра, се намира Сердикийския античен стадион. Вчера президента открива ремонта на Пловдивския стадион. А тук ние сме свидетели как с 26 милиона се погребават 20 века. И затова искаме не само господин Чобанов, всички хора, които са допринесли за унищожаването, не само да дойдат тук, но и да спрат обекта, защото това предстои спиране на обекта и пълно археологическо проучване съгласно българските закони. Тоест, вие искате обектът да бъде спрян, за да може да се проучат археологическите... Строителството да бъде временно спряно и да се направи пълно археологическо проучване на цялата територия от Козлодуй до Лумов мост. А ви имате ли доказателства, че отдолу има античен стадион? Не само има, това е доказано. И всички възможни средства за пречене, ние гражданите, представете си, 1936 година Столична община е създавала специални платформи, гражданите да виждат какво се разкрива в площад Света неделя. Полицаите там са охранявали да не падне някой граждан. Докато тук полицаите, погледнете, охраната не допускат, т.е. укрива се, създава се абсолютна предпоставка да се изнесе и погребе паметта на София. Погледнете какво разрушиха. Погледнете какво са открили. Няма опит на какво са открили. Може ли да... Това е крест от 1 и 2 век. Християнски крест, отрадно християнство. Моля да говоря. Когато направиха Олтарна маса, рано християнски храм. Господин, може ли да дойдете? Искам да кажа по повода.